Анди, студиолиния. Palm Desert, Калифорния. Представя една продукция на Наско Минчев, 2023 година. Колежът на пустинята. Център за обслужване на студенти. Град Palm Desert, Калифорния. College of the Desert или колежа на пустинята е един от над 115 обществени колежи в Калифорния и жизнено важна част от най-голямата система за висше образование в света. Студентски обслужващ център. Управителният орган на College of the Desert е Desert Community College District, който има 5 избрани членове в своя съвет на настоятелите и студентски попечител, избран от студентското тяло. Communication Building – това е сградата, в която аз уча. Колежът е основан през 1958 година и отваря врати за първи път през септември 1962. Като дългогодишен колеж, колежът предлага на прехвърлените студенти достъпна опция за започване на колеж и прехвърляне в 4-годишна институция. Влизаме в класната ми стая. Още е рано и студентите още не са пристигнали. В класа имам 2 колежки от Украйна. Това е Нина, а освен това имам и колежка Яна, която още не е пристигнала. Повечето ми колеги и колежки са от Мексико, а освен това имам и 2 китайци. Освен от Мексико, много от колегите ми са от южноамериканските държави. Пристига и учителката ни. Като 2-годишен колеж предлага на прехвърлените студенти достъпна опция за започване на колеж и прехвърляне в 4-годишна институция. Communication Building – това е сградата на нашата специалност English as the Second Language, или в превод английски като втори език. Пепа завърши същия този колеж преди 12 години със специалност Registered Nurse, само че 4-годишен курс. В превод регистрирана сестра. Работи по специалността 12 години преди да се отиде от този свят. Поклон, Пепи! А аз уча 2-ра година и вече бях в 3-то ниво. Ако не бяха се случили тези ужасни неприятности, след като завърша 5-то ниво, щях да имам право да работя като учител по английски на имигранти. College of the Desert е източник номер 1 за прехвърляне на студенти в Калифорнийския държавен университет в Сан Бернардино. Освен това, предлага редица популярни професионални и технически програми, включително медицински сестри и здравни науки, дигитален дизайн и производство, управление на трева и декоративно градинарство, съвременни транспортни технологии, кулинарни изкуства. И тогава неочаквано се случи това. Пепа отиде на контролен преглед и там ми казаха, че за голямо съжаление има рак. Започнаха едни прегледи, едни проверки и накрая беше потвърдено. Рак 4-та степен на белия дроб с разсейки. Не можех да повярвам. Не, тук има някаква грешка. Пепа замина на едномесечно лечение в Мексико.
За един месец платихме $45 000. А това е Яна, другата украинка от класа. Когато след един месец се завърна от клиниката в Мексико, нямаше никакви проблеми, всичко беше наред. Още на следващия ден тръгна на работа. Зарадвахме се, че клиниката в Мексико даде добри резултати. Паркирал съм тук колата на Пепа, Nissan Sentra. Както вече казах, нямаше никакви проблеми. Пепа се чувстваше добре, ходеше си на работа както нормално, нищо ново. И тогава, когато една сутрин се събудихме, Пепа се оплака, че диша тежко. Аз се стреснах, помислих и започнах да я успокоявам. Защо бе, Пепи? Какво става? Попитах аз. Да не би да е от климатика. Не знам, но не ми е било студено. Не вярвам да е от климатика. Тогава аз се стреснах и я накарах да се облече. Закарах я в болницата и незабавно я приеха. Настаниха я и започнаха да й преливат разни лекарства. Започнаха разни изследвания. Нямаше подобрение, Пепа започна да се губи. Преместиха я в спешно отделение и продължиха лечението. И тогава, само след 2 дни, Пепа ни напусна. Поклон пред паметта ти, скъпа Пепи. Анди, Студио Линия. Независимо студио.